Здравейте! Казвам се Весела Първанова и съм треньор по Фейсбук за бизнес. Днес искам да ви покажа как хората да разберат, че сте експерт в определена област, дори да влязат само на личния ви профил във Фейсбук, дори и да не са влезли в вашата Фейсбук бизнес страница. От какво си проличава това? Това си проличава от оформлението на самия профил. Ето, това е моя личен профил, това е моята снимка, това е корицата, която съм заредила зад нея. И какво искам да кажа с това да бъде оформена страницата, така че хората, които идват в профила, да разберат, че вие сте експерт и вашите приятели да разберат по какво сте експерт и какво може да ги научите и обучите. Какво най-основно се вижда в профила? Това, разбира се, е корицата. От тук може всеки, който е лична негова страница, може да си обнови от тук и да си зареди някаква картинка, която харесва. И тук като дойде да си обнови и да си зареди профилната снимка. Какво друго виждат хората, когато влязат на профила? Какво се вижда на първо време, без да влизат по тези тук раздели, макар че ако искат, ако искат подробно да разберат за мен, могат да влязат в информация, да прочитат, може да видят приятелите ми и могат да видят снимките, които съм публикувала. Но това хората рядко го правят. А какво правят най-често и кое им прави най-голямо впечатление? Значи корицата, снимката профилната и това, което е тук публикувано, което можете вие да си го редактирате и да напишете тук нещо, някакво кратко представяне за вас, което хората ще видят и ще бие на очи. Когато раздвижите мишката, ето тук се вижда, че може да редактирате това поле. От тук може да го редактирате и да кажете, да го промените и да го запишете. И тук се показва, че се вижда публично. След това можете тук да си промените и това поле, което е за повече информация, което аз препоръчвам да не е дълго. Виждала съм много хора, тук са изброили къде са учили, в основното училище, едва ли не в детската градина. Това не е толкова важно, ако искате да насочите хората към това с какво се занимавате. Например, аз съм си оставила само това, че съм бизнес треньор и коуч в Маркетинг Муза и от тук хората могат да кликнат и да разберат и да отидат всъщност на моята бизнес страница и да разберат аз с какво се занимавам, след като разгледат тук. Какви постове имам, какви книги съм направила, да дойдат да си изтеглят книга, да разберат и да се научат как да си направят своя страница, като тази, която имам аз, която се казва Маркетинг Муза и която е всъщност отделена специално за моя бизнес проект. Може човека да разгледа какви постове съм пуснала и така да се информира за това, с което се занимавам. Но да се върнем обратно на личния профил. След като, например, имате тук изброили сте много неща, в информация сте дали много информация за вас, това е добре. След това тази информация може да я съкратите в този изглед тук, чрез редактиране. Размърдвате мишката, виждате, че тук се появява моливчето, може да редактирате и да кажете коя от тази информация да се вижда. Например, аз съм решила, че искам да виждам тези, които имат отметка, тези неща ще се видят. Ето това. И следващото и местожителство е отбелязано, че искам да се виждат. Всички други, които не са чекнати, те ги има като информация, но не излизат най-отпред. Така че
показвам с какво всъщност се занимавам и давам линк към моята страница, където могат хората, които се интересуват, да отидат и да разберат с какво се занимавам. Друго нещо са тези снимки, които всеки може да реши и да избере кои снимки да сложи. Ако от една от тези снимки аз я изтрия, на нейно място ще се получи едно плюсче, на което аз мога да сложа друга снимка. И така избирам снимките, които всъщност ме представят пред другите хора, с какво се занимавам, че ходя на мероприятия, на събития, на обучения, че правя също така водя обучения, че обичам туризма и така хората разбират с какво се занимавам, и още снимки има тук с разни неща, с които вече и други обучения съм ходила и за децата ми снимки и така. Тук вече отдолу са приятелите. И така, и по постовете, както забелязвате, аз на мой личен профил съм си споделила снимка от бизнес профила ми, от Маркетинг Муза. Така запознавам и моите приятели с моите постове, които съм постнала там. И така, в обобщение какво искам да кажа? Искам да кажа, че ако имате бизнес, е добре да поддържате и личния си профил, освен че е добре да си направите публичен профил или бизнес страница, както е моята Маркетинг Муза. Добре е да си поддържате и личния профил, така че той да изглежда добре, едно, и второ, да представя това, с което се занимавате. Надявам се, че разбрахте какво исках да кажа. С вас беше Весела Първанова от мен и от моята страница Маркетинг Муза. До скоро!